really felt bad about it as we drank deep from the light. Cause I felt melting magnets, babe. Официален, същевременно бухемски грънч, общо взето има от всичко по-малко. Зависи от настроението. Зависи от настроението изцяло, но по-скоро малко по-изчистен. Не мисля, че имам определен стил. Вдъхновение черпя най-вече от блогове, YouTube и също хората, които минават при мен като цяло. Интернет. От най-добрата ми приятелка. От вау, каквото настроение съм. Френския шик си е класика и също така този ежедневен LA стил също много ми допада. И екстравагантността на Ню Йорк също има, да. На този на Калина от 12-тия. Ако обувките не са наред, нищо не е наред за мен. Предполагам бебешките панделки, които нося. Честно казано съм против това и гледам да харча парите по-разумно и общо взето си знам стойността на парите и за какво да ги харча. Пълта и обувки, може би. Предполагам на късите панталонки през зимата. Любима комбинация прилепно клинче, потниче, така късичко да се вижда хубаво оформените части. И да, сандали с чорапи, това е класика. От много интересен до изключително скучен. Всеки си има различен. Има някои, които ми харесват, има някои, които не. Повечето се обличат доста класно. Разнообразен.